Добър ден! Днес ще ви покажа как да си изберем зъбите чрез Photoshop. Влизате в програмата и взимате този инструмент, за да приближите снимката. После след това ще ви трябва този инструмент, за да ги изберете. Ето. Виждате как става. Лесно става, бързо става. Надявам се да ви хареса. И сега ще видите промените. Ето ги и тях. Надявам се да ви помогнах и да ви хареса. Довиждане.